че изобщо не е утопия. Проблема е, че е абсолютната реалност. Големия въпрос е как да направим тази реалност по-добра за децата си, как да я направим за тях като бъдещите граждани, как да я направим за нас като родители и как изобщо да я направим такава, че наистина да дава здравите основи на бъдещето. Защото тези 12 години, които децата прекарват, дори повече, ако обхванем и ранното образование, които прекарват в по-голямата си част дори не толкова време и със семейството си, колкото в училище, се оказват абсолютно определящи за тях като личности. И както искаме да направим семейството си така, че да се гордеем с него, така че да се чувстваме щастливи и спокойни в него и сигурни, такова трябва да е и училището, защото в крайна сметка, колкото и защитена да е средата и колкото е прекрасна в семейството, когато ти отидеш в една абсолютно враждебна среда, която не те разбира, която не те оценява като личност, това няма как да не се отрази. И училището в крайна сметка трябва да бъде такова. То трябва да бъде същото щастливо подкрепящо личността място, каквото е в голяма степен и семейството. Въпросът наистина е ние като общество какво направихме, че училището ни е такова. Окей ли сме с него или искаме да бъде нещо по-хубаво и по-добро? В този ред на мисли, какво направихме като общество, ще започна с първата ни тема и един от най-наболелите проблеми, може би, насилието над деца в училище. Това ще бъде при следващата рубрика, но се възползвам от момента да попитам, увеличават ли се случаите на насилие, сигналите, които стигат до вас? По-тревожно ли е положението през последните години в рамките на класната стая? Не бих искала да звучи като... Да кажем, увеличава се ежедневно. За съжаление, по-скоро има една тенденция на непрекъснато и постоянни, на невъзможност да отработваме и да работим с всякакъв вид форми на насилие. И тук, да, училището, за съжаление, много често се оказва мястото, терена, в което децата ни се сблъскват с различни ситуации. За съжаление, не само в 10-11 клас или там, когато предполагаме, че са големи, а още в първите мигове в встъпването им в училище. И някак много ми се иска, знам, че статистиката е интересна, но не толкова да говорим за статистика, колкото какви са решенията, какво зависи от всеки от нас като възрастен всъщност. И да не се фокусираме върху това, че децата сами трябва да се справят, че те са тези деца, които провокират нещо, защото често така свършва разговора. Преди една седмица имаше ситуация във Варна. Някак си постоянно си говорихме как едни-две групички деца, там тинейджери се бият. Да. Не. По-скоро имаме много какво да си изкажем и да променим средата. И то е фундаментално в която и област да погледнем, това, което каза и Плами току-що. Имаме какво да работим в училище, за да стане една подкрепяща среда, да бъде с уважение към психичното здраве на децата, към нуждите им, към това как развиват емоциите си, как ги научаваме заедно, родители и учители, да се справят в ситуация, в която им е трудна, защото какво по-нормално от това, когато ти прекараш 8 часа в училище, ти да се сблъскаш и с ситуации, които не знаеш как да реагираш. Или имаш нужда от подкрепа, или си прегрял толкова много, че искаш някой да те забележи, или нещо преживяваш извън училище, но в училище го показваш. И това сме огромни длъжници на децата си. Да, точно исках да попитам, ако проблема е във възпитанието, какво очакваме да направи училището и как може да се случат ето всички тези процеси, които изброихте? Допълнителни специалисти или допълнителна експертиза на вече съществуващите специалисти е необходимо? Да, аз исках да започна от там, че всъщност въпроса увеличават ли се случаите, има две гледни точки. От една страна, по данни на УНИЦЕФ, всяко трето или дори всяко второ дете в България е преживявало някаква форма на насилие. Разбира се, няма нужда това да е физическо насилие, вербалното насилие и тормоза са не по-лоши. От друга страна, щом имаме такива данни и си даваме сметка и все по-видими стават случаите на насилие, това означава, че и обществената чувствителност към насилието се покачва, че това нещо не е редно, че това не трябва да се случва на децата, че това не е обичайната среда. Както по същия начин това се случва и с домашното насилие. Виждаме през последните години, че има все повече видимост на проблемите. Въпросът е, че сме изминали половината път. Стигнахме до това, че насилието не е приемливо. Въпросът е наистина какви са решенията. И да, едното решение е, че наистина трябва да има както по-малко деца, така повече специалисти, които работят с тях, но и базисните учители, т.е. не ресурсните, не специалистите, не всички, които знаят как да отработват проблемите, но учителя, който е в класната стая всекидневно, трябва да бъде достатъчно подготвен
първо да изгражда една среда на база социални и емоционални умения, която да не позволява насилие, но все пак и когато се стигне до такива случаи, да знае как да реагира на тях. После идват и специалистите. Казват, че... И мога ли само да добавя, че тези учители, с които ежедневно с децата, пак не всичките останали, всъщност трябва да направят и тази заедно с родителите, да направят тази общност и връзка, за да си говорят, да обсъждат. И когато това започне и се гради, и ние го виждаме през работата си, и се гради от начало, тогава виждаме промяна на отношенията, защото това възпитание, то се пренася и в двете страни, в семейството и в училище, допълва се. И когато не търсим кой е по-виновен, а търсим решение и заедност, дори в това, че много често учителят е всъщност носителя на истинските професионални знания. Той е този, който може дори да разкаже спокойно и предварително най-добре на родителите, кое е най-нормалното да се случи в една възраст и дали пък, когато наистина сме станали свръхчувствителни на тема насилие, дали всяко нещо, което виждаме в едно дете, наистина е насилие, или е по-скоро нужда от разговор, обръщане на внимание в стратегия или начин, или част от развитието на това дете. Така че, освен едното е с децата, не е лесна задачата на учителите. Всъщност, ние не сме дошли тук и не се надяваме в тези рубрики да се превърнем в едни мрънкащи хора, които казваме, че училището не се справя. Дори напротив, но да търсим решенията. Време е вече да видим решенията и обединението около тях. Искам да покажем едно решение, защото заедно с проблемите, които ще обсъждаме, ще показваме и добрите примери, тъй като те съществуват. Има хора и институции, които са постигнали мечтите, които си споделяме тук в студиото. Един такъв пример за училището, което искаме, е 191-во основно училище Отец Паисий в Софийското село Железница. Да видим с какво е по-различно. На гости сме на 191-во основно училище Отец Паисий в Софийското село Железница. То е едно от първите общински училища в страната, в което е създадена и работи иновативна паралелка за деца, обучаващи се по метода Монтесори. В специалната класна стая ни посреща директорът на училището Савина Игнатова и преподавателя Диляна Иванова. Това за нас беше едно предизвикателство, но ние успяхме да се справим и резултатите го показват. Нещата в Монтесори класната стая при нас са такива, каквото се случва в една класна стая, дали в Америка, в Западна Европа, навсякъде. Нали? Това е ценното и ние спазваме правилата на Монтесори педагогиката. Иновацията е средата, различната класна стая, вие виждате, намирате се в нея. Многото материали, с които могат да работят и да ползват нашите ученици, прекрасния ни двор и природа, биоградината, която имат навън, това всъщност е един компонент в пребиваването им в училище. Монтесори класната стая, в центъра е детето. Тук всички имат индивидуален план за работа. Групата е смесена от 1 до 4 клас и съответно всяко дете има възможност да избира къде да работи, с кого да работи и с какъв предмет да започне своята работа. Всяко от по-големите деца подкрепя по-малките, а пък малките съответно получават доста така ценно знание от едно дете, което може по съвсем друг начин да обясни, отколкото един учител. Ролята на учителя също в класната стая е съвсем различна, отколкото в стандартната класна стая. Тук учителя е този, който наблюдава, подготвя средата, изготвя необходимите материали в съответствие с нуждите на децата. Тук ми харесва, че има материали, които ни помагат да учим. Има различни материали, като по математика, по български и книги, много книги, където в другите училища и тук в другите класове няма толкова книги. Любимият ми предмет е математика. Харесва ми също, че всяка година тази стая просто изглежда нова. Не изглежда много стара никога. И от класната стая ми харесва кътчето за четене. Тук изключително много се изграждат умения. Преди всичко умения, защото децата си правят самостоятелно план за деня и това автоматично им ги подкрепя в това да бъдат организирани. Всяко дете естествено развива до различна степен тази организираност, дори възрастните понякога не сме организирани, но те получават тук основата на това да развият
самостоятелност първо, организираност и много по-лесно децата, които отиват и напускат тази класна стая в 5-ти клас, стандартни класни стаи. Така, това, което получаваме обратно, като обратна връзка е, че са много последователни, много бързо се адаптират, имат изключително висока мотивация за учене. Любимият ми предмет е математика и първото нещо, когато дойда, е да си направя планирането. И на мен е много по-лесно да уча тук с материалите. Любимият ми предмет е музика. Любимото ми, което правя, първо уча и после си чета нещо или си рисувам нещо. Монтесори класната стая доказа, че и в днешния технологичен, дигитален век и време Монтесори педагогиката работи. Нашите деца са изключително самостоятелни, изключително любознателни и те се справят прекрасно на изпитите, които имат. Нали, ако визирате национално външно оценяване, да, те са едни отлични резултати, много високи резултати. И се справят чудесно в тази среда. Училището, което искаме, едни щастливи деца, едни спокойни педагози. Това може ли да зарази и много други институции? Увеличават ли се? Има ли изобщо наченки? Да, аз мисля, че е много важно